приятели и зрители на Изворче. Започваме. Изворче стартира и няма връщане назад. Както се казва, като сме се хванали на хорото, ще го играем до края. Изворче подкрепя талантливите деца на България. Като им дава трибуна за телевизионна изява. Днес предстоят няколко срещи такива даровити деца. Започваме с първата от тях. Представяме ви носителките на първа награда Златен Орфей от 13-то издание на Черноморски събор Еврофолк. Честита награда най-напред печелите Златен Орфей. Отивам на този състав Орфей. Наистина, че за нас е голяма радост, че спечелихме Златния Орфей и още толкова много отличия. Аз смятам, че това е една голяма награда за трудолюбието на децата, които години наред пеят, а в вашите форуми се явяваме вече шести път. Шести път се явяваме. И трябва да отбележа, че винаги сме се чувствали на ваша територия добре и сме и сте давали възможност да се изявяваме, за да можем да представяме нашия фолклор. Надявам се, че за бъдеще живот и здраве ще продължим да работим още по-упорито, за да достигнем още по-високи успехи в нашата работа. Ам да ма да де бубайко малеле
Пожелаваме на момичетата от Асеновград още много успехи. Сега, след толкова много песни, е време Изворче да продължи с танц. Както песните, така и танците не са лесна работа. Но който го може, го може. Работата сама хвали майстора си. Вижте! Сега ви каним да останете с нас в рубриката за въпроси и отговори. Този път в рамките на рубриката имаме само да ви припомним въпроса за месец декември. Ето каква е вашата задача този път. Продължете вярно поговорката. Денят се познава А. от сутринта, Б. от обяд, В. от вечерта. Припомнихме ви загадката за месец декември. Сега си запишете адреса, имейла и телефона на Изворче. Адресът ни е град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Изворче. Телефонният ни номер е 062-62-34-64. А имейла ни изворчето@abv.bg. Помнете, очакваме писмата и телефонните ви обаждания. Крайният срок е края на месец декември. Не го пропускайте! Янкин, брат, Янкедо,
Днес в рубриката Видео за познанство ще видите последния епизод от спектакъла Червената шапчица. Сигурно вече нямате търпение да разберете как ще приключи всичко. Вижте! Следецът в двора на трупа. Сигната фея! Май ми става скрит. Шако от него. Хрупа ли хрупа? Радвам се много! Изчика сме! Дворът е пълен с сладолед! Цяла година ще мога да ям. Колкото малко ще стана голям. Ако този сладолед натрупал до комина, ти го ядеш цяла година, ще пипнеш страшна ангина ти, Шарко, и няма да пораснеш колкото Марко. Ще ме мъмри стария пес, но след това ще ми направи компрес, а Марко ще ми се смее доволен, че вместо него съм бил малко болен. Шаро, къде отиде моето момче? Шаро, къде отиде това момче? Шаро, внучка ми я няма. И пак се заиграла някъде с бастуна ми. Къде е тя? Кой ще ми помогне сега? Толкова работа имам. Къде отиде внучка ми? И Шаро го няма. Къде са се скрили? Лоша внучка, само да дойде, ще види тя. Внучке, виждала ли си Шаро? Не, бабо. Къде отиде това куче? Шаро, ела тук бързо. Шаро, лошо куче, къде си заиграла? Шаро, Шаро, къде ходиш? Дошла си ми на гости. Знаеш ли колко се радвам? Даже съм ти подготвила и подарък. Дай подарък. Ами за мене? За тебе после. Лоша внучка, върши две тук. Бабо, нозите пичи се с мед. Благодаря ти, мила. Много си добра. Thank you.
вълшебство в нощта. Докосвам с нежност една детска душа. Ако се нуждаете от моята магия, всеки във вълшебната гора ще ми открие. Тук се пее и танцувам. Тук с вълшебна четка се рисувам. Вярвайте в чудеса и добрини, за да бъдат щастливи всичките ви дни. Къде е тая приказна страна? Ето я, това е тя. Thank you.
Ето, това съм аз. Ние знаехме кой се крие зад маската на свраката, но не те издадохме. Очаквахме сама да се разкриеш пред зрителите. Да, аз вече се разкрих. Забавно ли да си артист? Да, много. Преживяването е наистина приказно. Благодаря на хореографа Елица Филева и музикалния ни ръководител Миглена Хаджипенджева, които много се постараха да направим този спектакъл. И разбира се на всички балерини и артисти. След всичко, което видяхме днес в Изворче, сега е време да приключваме. Надяваме се, че ви беше интересно с нашите участници. Още сега ви каним да бъдете с нас и следващата седмица. Довиждане, приятели!